Здравейте, днес ще играя. Иска да ви покажа една много страхотна игра, после ще сложа линк в описанието. И така, например, да си изберем някой ниво. Тук на тази игра е много хубава, защото всички нива са ви отключени и героите всички са ви отключени. Например, аз обичам най-много този да игра с този и с първия. Сега ще покажа тази игра перфектна. Пикачу, тук съм. Виждате? Па. О, супер! Детето падна. Ха-ха-ха. О, но! Защо скочих? Не! О, фък. Така, давате escape, после air, за да рестартирате нивото. Като изцяло е хубава играта. Ще трябва да стана тук при Пикачу. Оф. Не. Окей. Така, тук по-бавничко. Защото видях. Така, да преминате. Оф. Не. Само да ви кажа, в тази игра падне ли ви главата, не можете да продължите. Иначе без ръка, без крак, без тяло, само с глава и ръка ще можете да играете, но без глава не можете. Затова гледайте главата да ви е най-отгоре и да си я пазите. Оф, защо скочих? Вижте какви работи може да правите само с едно копче с Z и стрелките управлявате. Да рестартирам. Спробвам да мина това ниво, но едва ли ще мога. Да станем тук. Да не удари грамотевица. Хайде де. С Space можете май... Не, на някои работи само можете да скачате с Space. Това да можете. Скоро не можете да скачате. Сега тук, минали път до тук достигнах, сега назад трябва. Падам. О, ето този герой, дебелия. Уау! Не знаех, че това така прави. Който тук ще го видяхте, дебелия герой, който се опитваше да излезе и с него можете да играете. Сега ще ви го покажа, сам последен опит. Назад. Така. Не! Защо скочих? Също така и с Shift можете да скачате. Добре. Сега ще покажа и другите герои. Например, ето сега този дядка има турбо. Не, защо скочих? Пак скочих. С Space давате турбото, ето вид ще го размазах. Не. Спри се. Добре. Не. О, фък. Супер. Без крак съм вече. Да, виждате. Може да остана. Ето този, който го бутнах тук. Не! 2, 1. Сега количката си работи сама. Ето, си работи. Гледайте. Не. Само не мога да изкарам тази тъпа количка и... Така да, аз съм мъртъв, добре. Аз ще ви покажа останалите герои. Пленал, ето този. Този е добре, хубаво се игра с него. Може да скача с Space, назад. Окей. Оф, без крака съм да вижда. За малко беше. Без крака, но пак работи. Този е пич. Гледайте. Вижте ли какво прави?
До сега не го знаех с този. Боже! Окей! Успях да избягам. Така, сега пак трябва да слизам надолу. Както виждате, с краката си карам. Този пич не му пука и не го боли. И да, но... Ах! Но... Каква голяма картица. Така, набираме и... Не! За малко. На кол съм бил. Сега това не знам какво и... Не ми харесва! Сега се опитвам да изчезна назад. Да, успях. Явно, че с този пич ще мога да умина нивото. Да, успях да го мина. С този играх. Сега с... Ето, виждате, че има и такъв герой, който ви казвах. Тук тя си купила някакви продукти, ето... Изхвърлих продукти. Само нещо масло ли остана, не знам какво е това. Го. Леле! Главата си щупих. Ето, виждате. Ще приличат така, сега ще покажа другите герои. И те са хубави. Този с мотора. Всъщност това е втория път, който записвам. Първият път видях, че не записвам. И да. Че тази игра играя за трети път. Преди, когато записвах сега, беше втория. И преди един месец съм играл. Не знам защо спрях, много яка. Сега се опитвам и... Не. Скочих от мотора. Вижте как я удрям. Добре. С този не ми хареса да игра. Най-ми хареса с този дядка. С турбото. Ей, този е як. Гледайте. Вижте ли какви искри излизах? Гледай. Какво прави този, бе? Сега не го знаех. Леле, как му даваха. Без ръце. Ох. Добре. Go! No! О, но аз съм жив. Главата си ми е на място, така че... Вижте как си мърдам краката. Нищо, че са откъснати. Добре. Този ми харесва. Сега с пещерняка. И този е добър. Нищо, че се преобърнах още първия път. Ах, не! Аз съм жив. Просто кличка нямам. Не, изчакайте. Не. Уау. Не знах, че мога да откъсна и мълнията. Не, да. Не ще става. Добре, да, ще рестартна. Не, защо скочих по дяволите? Спри, стоп. Не! За малко. Не! Леле. Дубъл 3. Стоп, напред.
Леле, какво си откъсах? Гледай пък този безсрамник на бръща количката. Гледай, ще му счупя ръката и на нея. Гледай тази ръка под гумата. Не, леле. Не. За малко беше. Не, сега тука. Бързо, излизай. Не. Мъчета ми за него. Не ми покажа. Тази игра е за това да умират. Сега с Дядо Коледа. За мен той е най-добрия. Защото като зазрижда спейс, той може да лети. Еленте му са му някакви роби. Леле, трябваше да направя така. Давай. Да съм къв дебелак, бе. И да, нищо не стана. Дядо Коледа не може да се провре през това. Този. Не знам изобщо как ще мина нивото с него. Гледай съм каква е флегма. Гледай. Аз се мога да стигна до Пикачу. Освен така. Леле, това е яко. Не! Добре, на косъм беше. Трябва да балансирам и да... Успях? Да. Не, защо го хвърлих? Не! Искам пак да играя с този. Малко бавно ще се придвижа, но нали пак е нещо. Да, бе! Щупих си главата, да. Добре, не ми се играе, че този после ще играе с него. Какво стана и майката? Всъщност мисля, че и тя няма може да се провре. Тук искам да щупя дъщеря й. Да, тя се щупи още с първото. Да, тя без глава и колелото стана с 3 години, остана с 2 години. Това играта е много добра. Има много нива, всички нива са отключени, героите ви са отключени. И да, ако искате, сега ще оставя линк в описанието, ако искате играйте. Много е забавна. Ето, на някои нива играеш с определени участници, пък на някои вие си избирате. Аз играех на такова, което аз избирам. От това не мога излезе. Леле. Вау! Това е яко! И да, това е. И надявам се да ви е харесало клипчето и до скоро!